И сега нещо любопитно. Фестивал на японските изкуства аниме и манга ще се проведе тази събота в сградата на Интерпрет в София. Почитателите на корейската музика и танци и любителите на японските анимации и игри ще могат да се превъплатят в любимите си герои и да се включат в редица игри. Осмото издание на аниме фестивала ще обхване площ от 2000 квадратни метра в 3 игрални зали. В рамките на събитието посетителите ще могат да се включат в турнир с компютърни игри и състезания за Мис и Мистър Аниме. Тази година наблягаме предимно на косплей и K-pop Dance Battle. K-pop Dance Battle може би повечето хора от вас са гледали. Хора се натанцуват на сцената и показват своите умения в танците като цяло. Специфичното в момента е, че става въпрос за корейска музика. Сред най-популярното забавление за почитателите на манга и аниме остава превъплъщаването в любимите им герои, наречено косплей. Вече има косплей, който е популярен от западни филми, от Avengers, от косплей на Джак Спароу също е правен. Всеки може да се включи с своите специфични качества в него. Дали ще играе, дали може да шие, дали има опит в рисуването, в грима. Това е къмшика ми за костюма на жената котка, който също сама съм си го правила. Фактически това е пирон за... дръжката е пирон за покрив от тия големите. Кабел, гаферна лента, което е, виждате черното, което е парашутна корда. Аниме фестивала ще бъде достъпен за хора от всички възрасти, които искат да се запознаят с най-модерните японски аниме игри и филми. Децата до 14 години ще влизат безплатно.